Здравейте, млади почитателки на КЦ. Здравейте, млади почитателки на КЦ. Аз съм Ник и тук с мен и Кътчето. Не мога да ме снимаш. Не бе, аз. Снимай Зилса. Аз снимам ли бе? Снимай Зилса. Така хора, мога да сте големи почитателки на Къци. Казвам. И играй големи къци. Тук казваме ние един извратеняк. Ето му е ръката. Здравейте, това не ми е ръката, това ми е ръкавицата. И сега той в момента ми избива. Здравейте, хора, днес е предаването на Бойко Борисов за президент на България. С мен е Бойко Борисов. Какво ще коментирате за Цецка Цачева, като загуби? Че курва. Така? Друго какво ще кажете? А за Румен Радев какво ще кажеш? Че е педал. А за вас? Че съм як. Това беше от господарите на ефира, дами и господа. Тук след беше Ерикълов да хубав. Коментираме президентската място. А какво мислите за кварталната батка? Че е най-якия на света. Благодаря за... Играя повече си от тебе. Благодаря за това нещо и... Чао!